Здравейте, YouTube потребители! Днеска ще ви покажем как се прави Minecraft сервер и ще влизате в интернет. Пишете Google Minecraft и ето долу и Minecraft сервер, той го теглите и така. Правите една нова папка, кръстите я както си искате. Слагате сервера вътре и го включите. И ето зареждам. И докато зареждам, ще ви покажа. Първо се направите хамачи. Няколко хамачи, аз ще направя някакво. Готово. И в този хамачи приятелите ви се джойнват. И като се джойнат, ще могат да играят. И копвате този IP от ей тука. И го слагате ей тука серверип. И онлайн мод е за дали ви оригинална играта. Моята не е оригинална, пиша фалсе. Ако ви е оригинална, ще се стои така. Дали искате PvP, аз неща. И сте готови. Как се казва сервера? Аз там го пиша някакъв. Ето, пускам го. И ето и сам зареждам Майнкрафта. Така. Ето влизане. Ето. Пусна в една джунгла. Копаете. Играйте. Да съм ви помогнал. И това беше от мен. Чао.